Здравейте, аз съм Рафаел Енев, кучето на Ася, и в днешното видео ще ви покажа коледните и новогодишни празници през моите очи. Останете до края, защото ви обещавам, че ще бъде повече от забавно, и се абонирайте за канала ни, както и можете да последвате, разбира се, моята стопанка Ася в нейния инстаграм профил, който виждате изписан отдолу. А сега да започваме! Коледната ваканция аз изкарах в Каварна. Кака ми много обича да ме води тук, защото мястото е прекрасно. Каварна е черноморски град с най-красивата гледка на морето, която аз обожавам. И моята стопанка Асия и нейния братовчет Алекс много обичат да се разхождат по брега на морето всяка сутрин. Понякога взимат и мен. Най-хубавото на Коледа е коледната елха и подаръците, разбира се. Аз винаги съм любопитен, особено преди Коледа. Този път по телхата ни имаше ужасно много подаръци, но моята кака се надявам, че не е забравила и мен. Всъщност тя никога не ме забравя, така че най-вероятно не ме е забравила. Обикновено ден преди Коледа тя се захваща с опаковането на подаръците. Докато аз си опакова подаръците, аз обикновенно и помагам. Много съм любопитен и винаги я следя по петите, защото безкрайно много я обичам. Помагам и с каквото мога, разбира се, защото с лапите ми е малко трудно да опаковам, а и тиксото често се лепи по козината ми, което не е най-любимото ми нещо, но важното е да бъдем заедно в този миг. В деня на Коледа това, което с Ася винаги правим, е да изработим сами някаква коледна украса. Този път тя реши да направи гирлянд от естествени материали, а аз, разбира се, бях до нея през цялото време, за да помагам, както знаете. Следва време за почивка. Кака ми чете, а аз я пазя, естествено. Настъпи денят на бъдни вечер. Отиваме във Варна при наши семейни приятели. Едно нещо не разбирам на хората. Защо са толкова суетни? Потегляме с червената шантонерка на кака ми, която тя естествено решава да разкраси, като изложи мигли на фаровете. Има неща, които хората правят и аз не разбирам особено, но и не се и опитвам, честно да ви кажа. Домът на нашите приятели Деси и Миро е украсен разкошно за Коледа и те, разбира се, ни посрещат с много манджи, гозби, коледни украси и, разбира се, елха, под която са сложени всички подаръци. Няма как Коледа да мине без да ме направят на клоун. Както виждате, кака ми решава да ми сложи еленски рога, за да бъдем в тон с нея и малката Маги, която е изключително сладка. И сега е време да изберат един от коледните екипи, които да ми сложат. Лично аз се надявам да ми сложат най-тънкия, защото тук е доста топло. А ето, кака слага точно него. Слава Богу, че избира този. Айде, обличай ме, бъди щастлива. На мен ми е се тая. Не мога да разбера защо ми се радват толкова много, когато ме видят в коледен екип, но нека са щастливи фамилията. Масата е отрупана с всякакви вкусотии, за жалост обаче мен не ме допускат на нея, така че аз съм длъжен да намеря своето място някъде между столовете. Често, както знаете, хората докато хапват изпускат доста храна, а аз съм като една малка прахосмокачка, която успява да хапне всичко. Айде бе, няма ли да ми дадете нещо за ядене? Ехо! Ехо! Тук съм! Никой не ме чува. Понякога се чудя, тези хора чистят ли си ушите? Може би сега, като направя влажен поглед, може и да вземат да ме забележат и да ми дадат нещо за хапване. Обикновено работи. Идва момента за коледна снимка. Алек решава да ми сложи коледна шапка, същата като на него. Щастлив съм, защото го обичам и ми харесва да сме в тон. Ще се настаня до него, за да ни снимат. Цялото семейство ми се радва много. То аз съм си за радване, вижте колко съм сладък. Особено много се разбирам и с деца. Маги е една от най-добрите ми приятелки, при която много обичам да идвам. Обичам Маги и защото често ме рисува. Този път е приготвила на кака ми картичка, която тя е нарисувала, и, разбира се, на тази картичка съм изобразен аз. Докато другите хапват, аз вече тръпна в очакване да видя какво има по телхата. Подаръците в нашето семейство обаче се отварят чак в 12 часа, така че явно ще трябва да почакам още малко. Остава 1 минута до отварянето на подаръците. Аз и Маги сме най-нетърпеливи. Всички
Дойде време и за подаръците. Маги получи кукла Барби балерина и още много подаръци. Всички бяха супер щастливи. Най-много си подаряваха човешки неща, разбира се, книги, пантофи, а Леля Ани получи коледно килимче, което аз оцених по достоинство, защото много обичам да лягам на килимчета. Дойде време и за моят подарък. Обичам кака ми, винаги знае как да ме зарадва наистина. Маги получи и кукла Барби с басейн, която сега ще сглобим. Пак ще им помогна, защото без моя помощ надали ще се оправят. Хора, какво да ги правиш? След отварянето на подаръците идва време за купон. Едно от любимите ми неща с Ася е да танцуваме и да пеем заедно. Това обикновено го правим всяка сутрин, така че аз съм свикнал. Тя мисли, че страшно много ми харесва. В интерес на истината ми е приятно, но този път бях малко попреял и стомаха ми се разкламбучка, ако ме разбирате. От коледната баница ми се падна най-страхотния късмет. Ето го. Кариерата ще ти е приоритет, я министър, депутат, напред. Изглежда, че освен холивудска знаменитост и репортер в телевизията, както и влогър, може би ми е време да вляза и в парламента. Това ще оставя на кака ми да го организира, защото тя е мой личен пиар, а аз ще хапна малко баница. В това съм най-добър. Този празник беше доста емоционален за мен, така че дойде време, в което да поспя. 25 декември. Отново сме в каварна. Едно от любимите ми неща е да се аранжирам около подаръците, диваните, играчките, като част от тях. Не знам защо възрастните го намират за много забавно и в този момент идват и започват да ме снимат в истерия. А на мен просто ми харесва да си се позиционирам и да бъда аранжиран. Какво толкова? Сутрин обичам да спортувам. Едно от любимите ми занимания е кака ми да ми хвърля топчето, а аз да го гоня. Мога да го правя с часове и никога не ми омръзва. Отново коледни трапези, храни, честно казано и аз попреядох доста по тези празници. Обичам да си хапвам и сладки, макар че рядко ми дават, но понякога си крада тайно от масата. Дано никой от стопаните ми не гледа това видео. След спорта идва време да погледаме малко филми. На стария телевизор в каварна най-много обичаме да гледаме анимациите на Дисни. Днес по нова телевизия гледат Lion King, но тъй като аз съм го гледал вече, решавам просто да се отдам на почивка. Обичам да ме чешат по ушите, докато нашите гледат телевизия. Примижвам от кеф и мога да стоя така с часове. Още нещо, с което кака ми и хората много се забавляват, е навика ми, че обичам да се ограждам с възглавници. Правя си нещо като своя собствена крепост. Ами да, аз съм войник. Не разбирам защо им е толкова странно, но нека се радват. Когато малките братовчеди на Ася и Алек дойдоха на гости, отново ми сложиха коледните рога. Пак ме снимаха в истерия, но аз не възразявам, защото винаги ми дават награда след това. Не мога да разбера обаче защо решават да ме облекат като част от сцената на Рождество в Витлеем. Казаха, че се подготвил нов филм за Рождество Христово, в който трябвало аз да бъда един от мъдреците, така че ме накараха да репетирам цяла вечер. Аз нямах проблем, защото единственото, което трябваше да правя, е да стоя покрит с това покривало. Всички много се смяха, а аз отново не разбирам човешкия хумор. Истината е обаче, че не ми пречи. Едно от най-омразните ми неща по тези празници са пиратките и гърмежите навън. Ето защо се барикадирам с мои приятели около мен и се завирам в миша дупка. Апелирам към всички вас да не използвате подобни пироефекти по празниците, защото навън има доста бездомни кучета, които нямат възможност като мен да се скрият и барикадират така. Тогава те се плашат много, също както и аз, затова умолявам ви, спрете да гърмите пиратки по улиците. В общи линии това беше моята коледна ваканция. Прекарах си страхотно, защото бях с семейството си и хората, които обичам най-много на света. Надявам се и вие да сте имали страхотна ваканция и ще се радвам, ако се абонирате за канала на кака ми и ни напишете коментар отдолу, в който да споделите как вие прекарахте ваканцията. Обичам ви и до скоро! Чао!